баба ми ме накара да пробвам ето това. Накратко, болеше ме кръста около 2-3 седмици. Не знам вие дали сте като мен, обаче аз вече на 24 станах. Каквото и да ме заболи, или звъня на баба, или звъня на мама. И не знам защо, обаче някакси по-достоверно ми се струва да чуя мнение от тях, отколкото от лекар, особено нали, когато става дума за баба. И тя вика, взимай си крем чудо на доктор Фокс. И аз малко скептично такова, викам това пак от някакви такива измислени брандове, какво видяла във Фейсбук, какво не видяла, бабини лекове. И викам, ама хайде, нали, жената, що ме казала, взимаме го. При което почвам да се мажа и, не знам магически ли е какъв е, обаче факт за няколко дни супер много ми се успокои кръста, на крака съм вече и всичко е топ. Така че горещо ви го препоръчвам, ако и вие сте почнали да имате някакви болки в кръст, колене, където и да е. Крем чудо на доктор Фокс. Линк към сайта ще откриете в биото.